Marina, para o gosto teu. Sau cum zic că cu scovă udără. Să s-a răspărs la buci, să mi s-a păd mai ales său cum. Но вие случайно ли минавате от тук? Ма ние тъмън излизах, ми се сега стъвън, закачахме път и то пада дура. Значи сте извадили голям късмет. Да, може да се каже. Къде имаме? Ти тогава е глобнал от преди, бе. Това е глобнал от преди, бе. Ти па си извадил шестито от Сочо. Да, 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 Бока да ви изпълтвара. Пакат бока в разплата. Пакатът ми политва, ако бока ми бока. От бока мазилката ми чети стъклото на колата. Това, което минавате и пада парче от мазилката. Трябва да се качим в колата. Те ще му ударим, аз избегам. Ти сплаши ли се много? Вътрешка върши веднага да има. Твоята само да не е вратите постанал. Да, върши да ма и стъклото ма е. Мани да има ти. Нека е може да бъде. Да, виждам, виждам. Стъклото ма ти е здраво. Дай ти стъна, дай ти може да направи колкото. Ай, аз поглежда, течи може да пада. Пак един път отсъвета да е такова. Каза ти! Викам, а как? Ей, с такива работи говорихме. И то гледа след 15 минути какво стана. Представяш ли? То не е единствен случай това. Това предполагам, че трябва да се изкърти отгоре и всичко наново да се направи. Ама си къпя котката. Цялото са мокри, майка вика и ти бързо да видиш какво става. Тя фирма е извършила строителството. О, не мога да ти кажа. Нас как ми предсъкаха, ако ти кажа, Соня тая прекарала дядо ми да се откаже от още едно жилище. Ние трябва две да получим. Чрез нотариус, защото не трябва ли, нямало да стигнали парите, представяш ли си? А те де-факто стигат. И той се отказва и сега трябва да вода дела. Да, коя година? Коя година е правилно това? Ох, значи ние 2000-та... Мамо, 2000-та ли се нанесохме тук в този блок? Да. 2000-та година и почна да капе, какво ли не да капе. И мухал, хлебарки само това, оставя хлебарки и бълхи да завъдиме. Не, бум.